участвам в такива работи. Сега всеки ден, всеки час, навсякъде има материал. Пием, пеем, пушим, 3 в 1. Искам аз и ти в легло. Нека да съм ти седло. Какъв беше, когато нямаше нищо? Нормален съм ти гришко. А още пушиш ли кошче? Питай ме някое друго въпросче. А че нямаш една стотинка, верно ли? Притежавам десетки левове. Кяри ме колко бритни. Ако не верваш, ела ме ритни. Мацки с цайси, 500 марки. Мацки с чанти, 19. Скри се, идва гост. 30 евро in the nose. Бих пинал един секс on the beach. Отих малко надоле до Петрич. Примоция в УНСС. 3 спита за 200 марки. Едно прасе. Преси партия жълта. Та била ална гълта. 3 в 1. Гюбец си всеки ден. Рапа чилта, не си Sexo internacional. Nacional. Hovorím všech na nich. Пушим 3 в 1. Искам аз и ти в едно. С нощи вкъщи пиршество. Аз пия кафе. Изгодна си гей. Jak sa to volá glupíčky, ten slubíčky? Ja som to približa, to nie vidno ešte raz mi dať jazulu.